Кой? Здравейте. Днес пак ще играем Survival в Minecraft. Нали, да си продължим от миналия път. Къщата ще я направим сега. Ако не стигне дървото, да. Мислим първо да си направим къщи, тогава да снимаме нещо друго, или? Първо си направим къщи, тогава снимаме на някаква друга игра, или? Да, знам. А сега правиш? Човека ще умра. Що? Нямам храна. Имаш ли още дърво? Не. Я питай с какво се прави? Рез. Ще питаш ли? Ама гъдни му се вземе да... Ай, гранолките на Александър не са ли тук? Не знам. Другите не може да ме асисти ли се кои? Ти оранжевите? Да. Еми горе. Къде го? Еми в блока има още ще. Не знам, че има още, но те са различни. Не знам, тук няма. Нека си много ти дава антибиотика, да си ще бегаш. Аз правя реса. Може да си вземе такова дърво, другата къща, виж. Вземи. Много ми е чудно как няма никакви бучета и пак се намирам. Тук с какво се прави? Реса. Аха. Рес, селект, верт. Рес, креатен. Как се казва реса? YouTube. Добре. Не знам, да. Не става резен. Пиш ми йод, арент, он, мах, немберс. Я ти направя рез, чула? Как се прави? Как се прави? Не знаеш ли? Не. Значи една мотика, къде си? Аз имам. Не, тя ти трябва дървена. Бързо земя. Удри в единия край. Тя е малко. Откъде? От единия край. На къщата? Да. От тук? После лапка. Добре. Удри в този край. После пишеш ето е рез, селект, верт. Ето и пишеш. Изляза хвърли ти 2 надписа. Select 2 points first. Добре. Рез, креате, име. Напиши име. Чувам. Стана бе? Че бе? Рез, креате... Стана ли? Select 2 points before using this. С какви букви? С червени. А от мене... Ама няма. И как се прави? Я дай малко с брадва. Мотиката ли? Да, бързо. Знам, що не става. Защо? Защото е много голямо. Да. О, да. Let's select vert. Let's create име. Ай, пак не става. Пиши ми Weird RM owned Schemach members of residence out. Стъпа 1, 2, 3. И как е? Как? Освен да ни под земята, искаш ли? О, да бе.
Еми, как? Искаш да награбя ли? Реселект, верт. Някой иска да го накри под земята. Някой иска да го накри под земята. Кое? Еми, къщата. Добре. Ама няма да казваш на никой. То нали клипчето с такова е? Нали сега на клипчето ще гледат? Ще спрем клипчето на пауза. Ето ти такова. Какво? 2 стака дърво. Добре, аз спрем клипа на пауза. Чакай малко. Ето. Ай. Това не мога да вземеш. Аре, аз почвам да купя надолу. Че бе, няма ли спираме това на пауза? Да. F8. Чакай, отивам до спам, да оставя нещата и първо и после... С F8 нищо не става. Ами, направи си го от програмката тогава. Ами аз като натискам F2 тогава е на пауза. Добре. Айде, ще видим по-късно. Добре, здравейте, върнахме се. Да, върнахме се. Има ли друг торч? Сега ще кажа. Да. Постави го някъде. Що го щупи, бе? Постави го другаде. Опа. Какво напи, бе? Изкопавам го. Тук ще бъде мазата. От тук ще е към мазата. Чувам. Добре. Ама тук има пещера. Къде бе? Ела, виж. Добре. Чуй сега да сложим и такъв камък. Чуло? И такъв да знаем. Чуло? Не беше сложил пръст. Що? Ами се отличава повече. Добре. Сложи ли? Какво прида? Ама тук пони какво е? Пони тук какво е? Пещера. Запомни. То ти пада. Знам, така ще го запомня. Имам ли крафтинг? Не, ще направя един крафтинг тейбъл, чудо. Ами хора, аз ще спрям клипа. Лека вечер. Тук беше с мен Вип Дарго и аз. Добро виждане. И вече като направим какво тогава? Като направим къща тогава. Ще почнем нови, чудо. Аз продължавам. И трябва да спирам. И добре, това беше от мен. Аз бях Darkboy. Тук с мен беше Чухтак. И